Здравейте, настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията на сайта Дечко.бг. Аз съм доктор Панчева и съм педиатър. Днес ще говорим на темата как да се справим с постоянното боледуване в детската градина. Това е тема, която ви вълнува дълбоко и вие поставяте много често въпроси във връзка с нея. Всички родители се притесняват от често боледуване на детето си. Някои дори казват, че за тях е същинска трагедия всяко боледуване. Предпочитат да им се случи всичко друго лошо, само не да преживеят поредното боледуване на тяхното дете. Ето във връзка с това ще се спра по време на моята презентация на няколко важни момента. На първо място, кога започва предпазването от боледувания на детето. На второ място, какви са основните подходи за първична профилактика на честите детски заболявания. В това число ще се спра на закаляването и режима на живот. И накрая ще завърша с това как да предпазим детето си от осложнения на острите инфекции, случаите, в които не можем да намалим тяхната честота. И така, нека обърнем внимание първо на това, кога започва предпазването от постоянните боледувания на детето. В случая имаме предвид кармаческия период като начало на детството. Предпазването от заболяванията при децата започва още с бременността на майката. Ако искате детето ви да е здраво, е добре да обърнете внимание на храненето си още по време на бременността. Някои практически препоръки за здравословно хранене на бременните жени във връзка с това да бъде добър имунитета на детето при раждането. На първо място трябва да се спазва принципа за балансирано и разнообразно хранене. Така както се казва, че една бременна жена трябва да консумира от всичко по малко. Заедно с това трябва да бъде повишена консумацията на следните храни: мляко и млечни продукти, риба и ядки, зеленолистни зеленчуци и плодове, храни богати на желязо, пълнозърнести храни, сурови плодове и зеленчуци. Повишената консумация на тези продукти води до това новороденото дете да има в организма си достатъчно добри депа за макро- и микроелементи, което е основата за добър имунитет и за предпазване от остри инфекции. Заедно с това, бременната жена трябва да консумира по-малко алкохол и кофеин съдържащи напитки. Майките, които поддържат здравословното си тегло преди и по време на бременността, могат да намалят рисковете за бебетата си за различни заболявания, които са остри инфекции, но в това число и за затлъстяване и други здравословни проблеми, които са все по-често в съвремието ни. Какво е препоръчителното надаване на тегло през бременността, в зависимост от теглото преди забременяването? Ако имате нормално тегло, добре е по време на цялата бременност да нададете около 10-12 кг. Ако имате поднормно тегло, добре е надаването да бъде повече, между 12,5 и 18 кг. Ако сте със свръхтегло, надаването трябва да бъде между 7 и 11 кг, а ако сте със затлъстяване, не повече от 7 кг надаване по време на цялата бременност. По този начин осигурявате достатъчно съдържание, отново ви казвам, на микро- и макроелементи и по-добър имунитет за детето ви, както и по-малък риск за социално значими заболявания. Сега ще се спра на това какви са основните подходи за първична профилактика на честите детски заболявания. И ще започна с режима на закаляване. Значение на закаляването се състои в това, че то води до рязко намаляване на заболеваемостта от остри респираторни инфекции, увеличава съпротивителните сили на организма към простудните фактори, ускорява усъвършенстването на терморегулацията на детето. Три са основните принципи на закаляването. Първият принцип е принципът на системност. Какво означава това? Означава, че закаляването трябва да се провежда непрекъснато, ежедневно, по време на цялото детство. През различните сезони се ползват различни методи на закаляване, но неоправдано прекъсване не трябва да се допуска. При прекъсване на закаляването за повече от 3 седмици се получава нарушение на закалителния процес, а малко по-продължително прекъсване води до загуба на постигнатото в течение на месеци и на години. Втория принцип е принципът на постепенност. Всяка последваща процедура трябва да бъде с по-голяма сила
и продължителност от предшестващата. Но това увеличение трябва да се прави много внимателно, съобразено с възрастта и степента на закаленост на детето. Рязкото увеличение на силата на закалителните процедури може да доведе до обратен на желания ефект. Третият принцип е принципът на индивидуален подход. Закалителните процедури трябва да се съобразяват с възрастта, здравословното състояние, закалеността, сезона, здравната ви култура, условията на отглеждане на детето. В детските заведения, освен с тези фактори, закаляването трябва да е съобразено и с това, доколко детето е адаптирано към режима на заведението и колко време е преминало от приемането му в него. Сега ще се спра на общия закалителен режим. За закаляването на детето има значение и редица моменти от неговия режим, които водят до упражняване на термомегулацията на детския организъм, до усъвършенстване на неговите приспособителни механизми. Съблюдаването на общия закалителен режим е много важно условие за започване и за успешно провеждане на специални закалителни процедури. Общия закалителен режим включва три важни момента. На първо място това е каква да бъде температурата на въздуха в помещението, в което се отглежда детето. На второ място какво да бъде облеклото на детето. И на трето място при какви условия детето да бъде извеждано на разходка. Първата част, а именно температурата на въздуха в помещението, има голямо значение за закаляването. Адаптираните към високи околни температури деца са много податливи към неблагоприятни метеорологични въздействия. За децата до една година най-подходяща температура на въздуха в помещението, в което се отглеждат, е 21-23 градуса Целсий, като по-подходяща е дори по-долната граница, отколкото горната граница. За децата над една година оптималната температура е 20-22 градуса Целсий. При такива температури децата подрастват с леко помощно облекло. За да се постигне известно трениране на терморегулаторните механизми през определени интервали от време, детето трябва да се остава дори при по-низки температури околни. Най-подходящо е това време, през което детето спи. По време на сън, терморегулацията на детето е по-добра и температурата на въздуха в помещението може да бъде с 3-4 градуса по-ниска от тази, за която вече говорихме. Втората част на общия закалителен режим включва извеждането на детето на открито. Това оказва голямо значение за закаляването. По време на престоя на свеж въздух се дразнат терморецепторите на полулигавиците на горните дихателни пътища. Това води до включване на съответните рефлекторни изменения и до упражняване на терморегулацията, както и до предпазването от по-честите остри респираторни заболявания. Кога трябва да бъде първата разходка на кърмачето? Тя се определя от това в какъв сезон е родено детето. През лятото тя се извършва още на втората седмица след раждането. През зимата трябва да се случи най-късно до две седмици след раждането. Много често преминават пациенти, които твърдят, че детето трябва да бъде извеждано след 40-я ден от раждането си, независимо от сезона. Бих искала да споделя с вас, че това е погрешно. Колкото по-рано се извежда детето навънка, толкова по-сигурно е, че във времето вие ще успеете да го закалите по-добре. За първа разходка обаче се избира ден и час, когато температурата на открито е над 12-15 градуса Целсий, но не по-висока от 25-27 градуса, когато няма вятър, няма мъгла и не вали. Продължителността на първото извеждане през зимата е няколко минути. Постепенно, зависимо от сезона, тази продължителност трябва да достигне от 1 до 3 часа. Ако метеорологичните условия са неподходящи, първата разходка се заменя с поставяне на детето пред широко отворен прозорец, съответно облекло. След няколко такива процедури, кърмачето може да бъде изведено на открито и при по-ниски температури. Най-добре е това да става по времето, когато то спи. До третия месец кърмачетата могат да спят на открито при температура над 10-15 градуса, а от 3 до 6 месечна възраст при температура над 0 градуса. От 6 до 12 месечна възраст при тихо слънчево време
Кърмачето може да бъде изнесено и при околна температура над минус 5 градуса. Тези температурни граници са ориентировъчни. При извеждането на детето трябва да се вземе под внимание коя част на годината е, както и целият комплекс от метеорологични условия. Така при наличието на вятър, допустимите температурни граници се повишават, а при тихо и слънчево време те могат да се понижат. Децата на възраст от 1 до 7 години също трябва да се извеждат ежедневно на открито. Разходката може да бъде пропусната само ако има много гъста мъгла, ако духа силен вятър или много силен дъжд. За предпочитане е разходката да се прави между 10 и 15 часа през студените сезони, а през горещите летни дни сутрин до 11 часа и след обед след 16 часа. Ето това касаеше темата във връзка с извеждането на детето на открито. Нека да обърнем внимание на това какво да бъде облеклото. Ще започна с това, че много често, дори през летните сезони, при мен в кабинета пристигат дечица, водени от родителите си, които имат многослойно облекло. Обичайно с много повече дрехи, отколкото са облечени самите родители. Един от важните принципи е детето да бъде обличано с не повече от една дрешка повече, отколкото са облечени родителите. От броя на дрехите и от дебелината на материалите, от които те са направени, зависи каква е температурата на въздуха под тях, т.е. под дрешното пространство. Ако се поддържат високи стойности на тази температура, стига се до изнежване на малкото дете, до увеличаване на неговата чувствителност към студовите температурни дразнители и до по-голяма податливост към остри инфекциозни заболявания. Когато температурата в помещението е в тези граници, в които вече говорихме, детето на възраст от 1 до 7 годишна възраст трябва да престоява с еднослойно помощно бельо и с едно или най-много с двуслойно връхно облекло. Тогава, когато говорим за летния период, вместо при кърмачетата, вместо ританки се обават къси гащички, леки памучни терлици, на кърмачето включително и след бани не се поставя шапка, а при оптимална температура на въздуха не се употребяват и вълнени дрехи. При детето, което е навършило 1 година, трябва да се обличат в помещението, в което то престоява къси ръкави с открити бедра и подбедреци през лятото, а тогава, когато е зимно време, е достатъчно да се слагат дълги панталонки и дълга блузка, която е само като двуслойно облекло, т.е. потник и дълъг ръкав. Здравото дете при извеждане на открито не се нуждае от завързване на шал около устата и носа. Нощем може да спи босо, по пижама или нощница. Лекото облекло е първата стъпка към активното закаляване на децата и при наличие на оптимални температури на въздуха, дори в детската градина, децата могат да бодърстват обути с 3 четвърти или къси чорапки, попотник, лека помощна блузка с къси ръкавки през лятото, с дълги ръкавки през зимата. Към довеждане на дрехите до този брой може да се достигне постепенно, особено при изнежени и прекомерно обличани в дома си деца. При наличието на по-ниски околни температури може да се постави допълнително лека жилетка и евентуално панталонки, които са малко по-плътни. Тогава, когато температурата на въздуха в помещението, в които децата се отглеждат, е по-висока, може да се свали блузката с късото ръкавче, детето да преседява с потник и да бъде събуто босо и по сандалки. Това бяха общите закалителни процедури, на които исках да ви обърна внимание, а сега ще обърна внимание на някои специални закалителни процедури. Такива процедури могат да се провеждат само ако детето живее при спазване на условията за общия закалителен режим, правилно обличане, подходящ температурен режим в помещението и ежедневно извеждане на открито. Кои са тези специални закалителни процедури? На първо място това са въздушните бани. Ще обърна внимание след това на някои влажни обтривания, на различни водни процедури и на слънчеви процедури. Въздушните бани. Те са сравнително лека специална процедура.
Детето се съблича и стои определено време голичко или по гащички при обикновена или при понижена стайна температура. Началната възраст за започване на въздушните бани е 3 месеца. Могат да бъдат започнати обаче и по-късно, независимо от възрастта на детето, включително и през училищна възраст. Схемите за въздушните бани са следните. В течение на 2-3 дни се свалят върхните дрехи на детето и то престоява по гащички, терлички и фанелка в течение на 5 минути. През следващите 3 дни се съблича и фанелката при същата продължителност на банята. След това през 3 дни продължителността на въздушната баня се увеличава с по 5 минути, докато се стигне до обща продължителност от 30 минути. Тогава, когато децата са често боледуващи и по-изнежени, увеличението може да става по-постепенно, например с по 2-3 минути през 3-4 дни. При децата над 3 годишна възраст въздушните бани могат да се провеждат и при по-низки температури на помещението, т.е. под 22 градуса Целзий. Понижаването на тази температура започва след достигане на крайна продължителност на въздушната баня и става с 1 градус през 3 дни, докато се достигне до 15-16 градуса. През лятото, при температури на въздуха, на околния въздух над 25 градуса и липса на силен вятър, въздушната баня може да се прави и на открито. До такова провеждане закалителната процедура на открито се стига също постепенно. През време на въздушната баня внимателно трябва да се следи за реакции от страна на детето. Лекото настръхване и поява на мармурираност на кожата по време на първите процедури не са показания за прекъсването им. Но силното и често кихане, посиняването на ръчичките, побледняване на лицето, неспокойствие, разплакване на детето означава, че банята трябва да се прекрати. След внимателна оценка на състоянието на детето, изключването на началото на някаква инфекция, банята може да бъде подновена отново на следния ден с намалена сила и продължителност. През време на въздушната баня, особено през първите месеци на живота, кърмачето трябва да бъде активно раздвижвано от възрастните. При деца над една годинка това е необходимо само през първия месец на закаляването. След това децата се оставят спокойно да извършват обикновените си за деня занимания. Във всички случаи, раздвижването трябва да бъде такова, че да не изморява детето и да не го довежда до изпотяване. Мястото на въздушната баня в дневния режим се определя от това, къде се отглежда детето. Във всички случаи, въздушната баня, както и останалите закалителни процедури, трябва да се правят не по-рано от 45-60 минути след нахранване, при спокойствие на детето, липса на предизвикащи отрицателни емоции и фактори, като глад, страх от процедурите, неспокойствие. В домашна обстановка времето за въздушна баня се избира в зависимост от вашето свободно време. Най-подходящи са сутрешните часове преди разходка, но не е неправилно провеждането и в следобедните часове. Това беше във връзка с въздушните бани, които са цялостни. Ще обърна кратко внимание на частичните въздушни бани или ходене боси. Касае се за достъпна, особено удобна процедура не само за деца, отглеждане в дома, но и тези, които ходят в детските градини. Започва се със събуване на децата по чорапки за 5 минути. След 3 дни децата се събуват босички по за 5 минути и това време се увеличава с 5 минути всеки 3 дни, докато се достигне до продължителност на ходенето боси 30 минути. През първите 1-2 месеца децата ходят боси на заслан пот, а след това и по цялото помещение. Условие за провеждане на частичната въздушна баня е температурата на нивото на пода да не е по-ниска от 20 градуса. Водните обтривания. Това е следващата процедура, която е специална. Състои се в обтриване на части или на цялото телце на детето с кесийка, която е памучна, потопена във вода, чиято температура може постепенно да се понижава. След потопяването на кесийката, тя се изцежда леко, така че да не се стича вода по тялото на детето. Водните обтривания са една от най-леките закалителни процедури. С тях трябва да се започне закаляването на често боледуващи деца. Поради значителното време, което отнема, тази процедура се препоръчва главно в дома ви.
Шестичните водни обтривания се правят на долните крайници. Обтриват се под бедриците и стъпалата, по двете им повърхности. Кисликата се прекарва по десетина пъти по предната и задната страна на подбедриците и още толкова пъти по предната и задната страна на стъпалото до леко зачервяване на кожата. След обтриването, детето се облича и обува с обикновени дрехи. Общите водни обтривания. Те се правят като последователно се обтриват ръцете, гърдите, гърба, корема, бедрата и подбедриците. След обтриването на всеки участък, кисийката се намокри отново, за да не приема температурата на ръката на обтриващия. При обтриването кърмачето се поставя легнало по гръб върху заслана маса, а детето над една година се поставя изправено на ниско столче. Схемите за обтриване са следните. Започва се с температура на водата 36-35 градуса. Това е температурата, с която обикновено къпем децата. През 3 дни тази температура се понижава с 1 градус. С частичните и цялостните обтривания на кърмачетата се достига до 26 градуса, а за децата до 3 години до 20 градуса Целзий. Децата от 3 до 7 години могат да бъдат обтривани на края на тези процедури с температура до 15 градуса. Най-ранната възраст за започване на частичните обтривания е 3 месеца, а за общите 6 месеца. Подходящо време за започване на водните обтривания е края на въздушната баня. Ако на детето се прави масаж и гимнастика, обтриването и масажа се извършват по време на различни бодрствания. Това исках да споделя във връзка с частичните и общи обтривания. А сега ще поговорим за обливанията. Те са по-силна процедура, при която водата действа като студоотразнител. Поради значително по-голямата и топлопроводимост, тя отнема от тялото много повече топлина, отколкото въздуха, със същата температура и затова водните процедури трябва да бъдат по-краткотрайни от въздушните бани. Частични водни обливания и пълни водни и общи водни обливания могат да се правят и по време на морските бани, тогава когато децата бъдат обливани от морската вода. Заедно с това може да се постигне и газене в басейни или на открито. Тези закалителни процедури имат силно действие, много по-силно отколкото частичните водни обливания. Те са удобни за детските, за децата и схемите за понижение на температурата в водата са следните. Започва се от 33-34 градуса Целзий и се стига за децата до 3 години до 25-26 градуса. За децата до 7 години може да се стигне до 22 градуса. Максималната височина на водата в басейните е до коленете на децата. Продължителността на газенето е от 1 до 5 минути, като до тази крайна продължителност се стига много постепенно. През лятото е най-подходяща тази процедура и газенето в басейна става на открито по време на въздушната или въздушно-слънчевата баня. По отношение на закаляването чрез слънце, имаме предвид това, че наистина трябва да се внимава с слънчевите лъчи, особено във връзка с ултравиолетовите слънчеви лъчи и сигурно по-голяма част от вас използват, мажат тялото на детето си с слънцезащитни кремове. Разбира се, това е подходящо във връзка с предпазването от изгаряния на кожата. Заедно с това обаче е добре да осигурите на детето си едно постоянно слънчево греене за период от 10 до 15 минути всеки ден, без кожата да бъде предпазена от слънцезащитни кремове. Защо това е необходимо? Защото благодарение на ултравиолетовите лъчи, които са дозирани, пак казвам от 10 до 15, максимум 20 минути, в кожата на детето се синтезира витамин D. Той има много важно значение за имунитета на детето. Тогава, когато се използват слънцезащитни кремове, такава синтеза на витамин D не може да се постигне оптимално и има шанс за недостатъчна синтеза на витамин D. Това бяха основните неща във връзка с частичните и общи закалителни процедури. Искам да приключа с това, кога е подходящо да бъде извеждано детето на плаж и кога е подходящо времето за морските бани. Това време е подходящо да се случи над 3 годишна възраст при децата. Преди 3 годишна възраст шанса за това детето да бъде претоплено или шанса да има слънчев удар е много голям, затова прякото нагряване от слънчевите лъжи на
морския бряг не е много благоприятно за децата ви. Така че имайте предвид това, нека децата ви през лятото да носят шапки, слънцезащитни очила и заедно с това телцето им да бъде системно мазано с кремове против ултравиолетовите, срещу ултравиолетовите лъчи. Сега ще се обърна внимание накратко и на режима на живот на децата ви. Всички деца се нуждаят от здравословно хранене и физическа активност. Здравословното хранене и физическата активност могат да подпомогнат децата ви да растат здрави, да не боледуват често от инфекции на горни дихателни пътища, да растат, да учат, да има здрави кости и мускули. Заедно с това, вие като техни родители имате много голяма роля в формирането на навици от децата за хранене и физическа активност. Когато вие се храните правилно, когато сте физически активни, можете да подпомогнете по един благоприятен начин избора на вашите деца. Мощен пример за вашето дете е да бъдете много физически активни, като за това е необходимо да се разхождате повече с детето. Ако детската градина не е далече от вашия дом, да водите детето пеш, заедно с това да карате велосипед заедно с него, вместо да гледате телевизия, да играете на видеоигри или да сърфирате в интернет. Заедно с това играта с топка и скачане на въже с децата им показва, че да си физически активен е много забавно. Говорете за здравето с децата си. Отделете време, за да говорите с децата си за това как определена храна или физическа активност може да им помогне. Например, когато правите ежедневните си разходки за детска градина и водите децата си с вас, обсъдете как ходенето му помага да се чувствате по-добре и е забавен начин да прекарвате времето си заедно. То също така и компенсира калориите, които са изядени в неактивно време, прекарано пред телевизионния екран или компютрите. Използвайте избора на храна на децата си за момент за обучение. Говорете, когато видите нездравословни храни или навици. Насочете децата си към по-здравословни възможности, без да бъдете груби или резки, без да изхвърлите съответната храна, която е попаднала в ръцете на детето си. Но можете да коментирате с нежни фрази от сорта на тази. Може да имаш малко от това, което си избрал, но не прекалено много. Заедно с това говорете с децата за това, защо не е най-добрият избор прекалено солената или силно захаросана закуска. Можете също така да хвалите децата си, когато виждате, че избират здравословен продукт, като плод или кисело мляко. Може да използвате коментари като тези, например, чудесен избор, мое дете, тази закуска дава на тялото ти това, което трябва, аз също обичам и бих избрал това. По отношение на физическата активност се опитайте да бъдете оптимистични и да държите децето си развълнувано. Например, коментирайте по начин, например, бягаш толкова бързо, че едва мога да те стигна, или нека да се разходим още 10 минути, за да не направи всичко това по-силни. Какво трябва да консумира вашето дете, така че неговото хранене да бъде здравословно? Продуктите, които детето консумира, трябва да включват плодове и зеленчуци, по възможност 5 пъти на ден. Разбира се, не е необходимо всеки път да се изяжда цяла ябълка или цяла праскова. Достатъчно е да бъде едно късче от съответни избран продукт, плод или зеленчук. Трябва да се избират безсолни ядки, семена и пълнозърнести храни. Добре е в храненето на децата ви да няма високомаслени млечни продукти и кисело мляко, да се избират тези, които са безмазнени или са нискомаслени. Добре е да има поне 2 пъти седмично риба в менюто, боб, грах, заедно с това постно месо, птиче месо са подходящи продукти. Внимавайте с консумацията на сол, рафинирани зърна, добавени захари и твърди мазнини, като свинска масло и маргарин. Добавени захари и твърди мазнини често се появяват в пици, подсладени с захари напитки, десерти като бисквити или торти, както и бързи закуски. Тези храни са основни източници на високо съдържание мазнини и захар за децата. Друга важна насока е да се уверите, че децата ядат сутрешната си закуска, за да имат достатъчно енергия през деня. Липсата на сутрешна закуска често се свързва с наднормено тегло и затлъстяване, с по-чести заболявания от остри инфекции при децата. Как можете да помогнете чрез готвенето си на детето?
Използвайте по-малко мазнини във вашата кухня, сол и захар. Гответе с по-малко твърди мазнини, използвайте повече зехтин вместо масло или маргарин. Варете, печете храната вместо да пържите. Можете да използвате типа пържене на печка и рецепти, които включват малко или никакво масло. Подготвяйте храните с по-малко сол и махнете солницата от масата. Осигурете плодове и зеленчуци на масата за междинни закуски вместо солени закуски, като чипсове, царевични пръчки. Ограничете количеството захар, което детето ви яде. Прекроете порцията и избирайте по-малка порция и се старайте в една порция на детето половината от това, което то консумира, да бъдат плодове и зеленчуци. Помислете и за питиятата. Сервирайте на вашата маса вода и мляко с ниско съдържание мазнини, избягвайте плодовите сокове. Тогава, когато предлагате сокове, гледайте те да не бъдат сладки газирани напитки и напитки с плодов аромат. Когато избирате плодови сокове, нека те да бъдат 100% плодов сок, а не оцветени води. Предлагайте здравословни закуски между храненията. Както споменах, нека те да бъдат плодове или мляко и млечни продукти. Добре е храненето да бъде време за семейството, като консумирате храната седнали, нямате телевизор пред вас, а можете спокойно да коментирате какво се случва през деня и какви са плановете на децата ви. Това създава атмосфера на спокойствие и загриженост. Включвайте децата си в планирането и приготвянето на храната. Децата могат да бъдат по-склонни да ядат ястия, за чиято подготовка са помогнали. Ограничавайте яденето у дома до точно конкретно място, като например кухнята или трапезарията. Здравословните закуски са също много важни. Децата от предучилищна възраст и по-малките деца лесно могат да бъдат задавени с някои храни, така че внимавайте и с консистенцията на храната. По отношение на физическата активност, как можете да направите така, че децата ви да бъдат физически активни? Те ви имитират и заедно с това имайте предвид, че е добре да се вслушате в становището на експертите, които препоръчват най-малко 60 минути умерена физическа активност на ден за повечето възрастни и деца. Разходките тип бързо ходене, колоездене, скачане на въже, игра на баскетбол, футбол или дама са добри начини за децата да бъдат активни. Вие като родители, отново казвам, са изключително важен пример за това децата ви да бъдат физически активни. Включването на цялото семейство в дейности като туризъм, колоездене, танци или игра на баскетбол е много важно. Съсредоточете се върху забавното. Включването на децата в семейните дейности като разхождане на куче, разхождане на брача или сестричка е много важно. Заедно с това можете да запишете децата на уроци по спорт, гимнастика след детската градина. Това е голяма радост за тях. Намалявайте неактивното време пред екрана. Седене пред продължително време пред екран, компютри, скъсява времето за физическа активност. Хубаво е да скъсите това време до не повече от половин час на ден. Не използвайте времето пред екрана като начин да възнаградите вашето дете. Създаването вечер на навик за игра на семейството и на изключване на всички екрани в дома е благоприятно. Хубаво е заедно с това да премахнете телевизор, ако имате такъв в стаята, спалнята на вашето дете. Това бяха основните елементи, които са свързани с режима на живот, физическата активност и храненето на детето. А сега ще обърна за кратко внимание на това как да се предпази детето от осложнения на острите инфекции, тогава когато те са твърде чести. Ще започна с това, че е нормално едно дете в предучилищна възраст, т.е. във времето, когато посещава детска градина, да болетува между 6 и 8 пъти годишно. Това е нормалният начин, по който съзрява имунитета. Важно е обаче инфекциите да не се осложняват и да не доведат до по-тежки заболявания при децата. Какво да направите, за да подпомогнете детето си? Знаете, че тези инфекции, за които говорим, са причинени от микроорганизми, най-често вируси и значително по-рядко бактерии. Ето какво можете да направите, за да подпомогнете детето да се чувства по-добре по време на инфекции и тези инфекции да не се осложняват. На първо място трябва да се облегчи запушения нос на детето тогава, когато има хрема. Използвайте физиологичен разтвор, в това число солена вода, капки за нос, при лека секреция от носа.
Можете да поставите няколко капки от физиологичния разтвор във всяка ноздра, последователно, и след това детето да всмукнете с помпичка или да научите детето възможно най-рано да издухва нослето си. Можете заедно с това да прилагате промивки на нослето, при което можете да сложите хавлия на кърпа на гърдичките, да наклоните детето напред над мивката и с една спринцовчица, която е 2 мл, предварително заредена с физиологичен разтвор, да вкарате под налягане физиологичния разтвор първо в едната ноздричка, после в другата ноздричка и след това добре да издухате носленцето на детето. По този начин се промиват гъстите секреции и детето може да диша по-добре. Шанса за осложнения при подобна поддръжка на нослето е по-малък. Заедно с това, по време на заболяване използвайте увлажнители или изпарители в стаята на вашето дете. Това помага да се увлажняват въздуха и подпомага изчистването на носа на детето от секрети. Не забравяйте заедно с това да почиствате увлажнители или изпарители много често, така както се препоръчва от производителя. Какво можете да направите в случаите, когато детето има затруднено дишане? Можете да се опитате да направите повече инхалации с студена пара от тези изпарители и увлажнители или с инхалатор, който можете да закупите от съответните санитарни магазини. В случай се използва пара, която е студена, отново от физиологичен разтвор. След като направите подобна инхалация, е добре да приложите и малко физикална терапия на гърдите, за да се помогне отхрачването и отделянето на слуста и откашлянето от малките деца. Поставете детето си на колене с лице надолу, образувайте с едната си ръка форма на чаша и леко потупайте гърба на детето по хода на ребрата. Можете също така да сложите детето в скута си и да наклоните тялото му напред около 30 градуса и отново с ръка като чаша леко да потупате гърба. По време на заболяванията е добре също да продължите да използвате увлажнител и изпарител в стаята на вашето дете. Заедно с това осигурете консумацията на голямо количество вода, защото консумирането на вода води до намаляване на гъстотата на секрециите и по-лесното отделяне на и откашляне на секрециите в носа и в бронхите и трахеята на детето. Можете заедно с това да прилагате и чайове, които са на основата на билкови отвари, в това число билки от сорта на босилек, мащерка, подбел, могат да подпомогат и бъс могат да подпомогнат добре откашлянето на децата. Опитайте се да предлагате заедно с това и подслаждане с мед, който има антисептичен ефект. За децата на възраст 4 години и повече, различни разтвори, които са предписани от лекар, са също подходящи, особено когато те са стандартизирани и закупени от съответната аптека. Какво да направите, ако е повишена температурата на тялото? Ако се касае за кърмаче, подходящ препарат е Панадол BB. А ако детето е над една годишна възраст, можете да давате и Панадол, като обикновено температурата на тялото се изчаква да стане 38-38,5 градуса и тогава да се предлага съответния препарат. Децата над 3-месечна възраст може да бъде предписвано Панадол BB, а каква е съответната дозировка, е добре да се консултирате с лекуващия лекар на вашето дете. Ако детето е на 6-месечна възраст, освен Панадол BB, може да се прилага и ибупрофен. Не давайте аспирин на детето си, защото той е опасен медикамент за малки деца и може да предизвика много сериозно заболяване, макар и рядко, което засяга черния дроб и мозъка. Мястото на антибиотиците. Антибиотиците не са средство на първи избор тогава, когато детето ви се разболее. Добре е да се изчака поне 2-3 дена от началото на температурата или от началото на заболяването на детето ви, за да се коментира включването на антибиотик. Разбира се, това се прави винаги по преценка на лекар. Това беше основната част на моята презентация, в която ви запознах с някои основни начини, по които можете да предпазите детето си от чести заболявания или да ги облекчите по един или друг начин. А сега ще се спра на някои от вашите въпроси, които сме получили.
На първо място, това е въпроса на Иванка. Тя споделя, че детето ѝ е на 3 години и боледува често, всеки месец. Какво да направи? Скъпа Иванка, благодаря за този въпрос. Много често получаваме подобни въпроси от вас. Какво можете да направите за дете, което е на 3 години и боледува често? Това е периода, 3-годишния период, когато децата започват детска градина и бих искала да обърна внимание, че обичайно тогава боледуват много по-често, отколкото нататък във времето. Защо боледуват често? Защото в новия колектив, в който попада детето, обикновено има различни бактерии, които циркулират вируси, докато детето си създаде имунитет срещу тях, минава известно време. Така че първата година от посещението на детско заведение, детска градина обикновено, е период, който детето наистина боледува по-продължително време. Какво можете да направите? Значи, общите закалителни процедури, за които говорихме, извеждането на детето на разходка, избирането на по-леко облекло, което постепенно, разбира се, става по-леко, съответно температурата в стаята, в която се отглежда детето, да бъде оптимална между 20-22 градуса, са много важни моменти. Заедно с това не пропускайте да имате физическа активност навънка, на открито, около 1 час на ден и да избирате подходящи продукти за хранене на вашето дете. В храненето трябва да присъстват мляко и млечни продукти, плодове и зеленчуци 5 пъти на ден, риба 2 пъти седмично, пълнозърнести хлябове и пълнозърнести закуски. Всичко това има много важно значение за имунитета на вашето дете. Бих предложила да се постараете да постигнете всичките тези моменти и едва тогава да мислите за някакви други хранителни добавки, които имат под въпросен ефект в тази детска възраст. Втория въпрос е на Анелия Георгиева. Дъщеря ѝ е на 5,5 години. Много внимателно я паси от инфекции, като я държи у дома, докато оздравее. Не я извежда навън в студените месеци и подбира децата, с които тя играе. Пита по какъв начин може да помогне на детето си да боледува по-малко, тъй като тя боледува на всеки 2 месеца. Скъпа Анелия, благодаря за този въпрос. Разбирам, че детето ви е вече поотраснало, така че 6 пъти годишно боледуване не е толкова много за една година. Ако детето не усложнява тези инфекции, макар и те да ви се струват доста продължителни, примерно около 2-3 седмици детето ви да има хрема, но въпреки това не се осложняват тези инфекции и преминават от само себе си. Това не е толкова страшно и смятаме, че това е в рамките на един нормален съзряващ имунитет. Какво можете да направите за вашата дъщеря? Освен нещата, които споделих по време на днешната презентация, бихте могли да запишете детето си на някакъв вид спорт, това число на гимнастика или на балет, защото това ще осигури една допълнителна физическа активност, която е малко по-ангажираща и малко по-активна, отколкото обичайното разходка до детската градина и другите физически активности, които вече сигурно сте предприели. Това бяха нещата, които исках да споделя с вас по време на днешната презентация. Вярвам, че всички вие, които сте загрижени за здравето на вашето дете, бихте искали детето ви да бъде щастливо и здраво. Заедно с това имайте предвид, че някои от нещата, които споделих по време на днешната презентация, нямат моментален ефект, но имат дълготраен ефект за здравето на вашето дете. Така че поне някои елементи от днешната презентация вярвам, че ще бъдат полезни. Пожелавам всичко хубаво на вас и на вашето семейство. Надявам се отново да бъдете с нас за лекцията на сайта Дечко.бг. Всичко добро и до нови срещи!